Клапа! Екшън! Тука съм! При боговете! Кадра! Ти си велик. Здравейте! Аз съм Тошко. Екшън! Аз съм Филип, на 31 години съм. 2 метра съм висок, тежа 160 кг. Страхотно! По професия съм тракторист-машинист, механизатор растениевът. Хобито ми е актьорското майсторство. Обичам да тровя живота на хората. Страхотно! Всеки един момент е различен. Понякога е Тошко, понякога е някой друг, понякога си е Филип. Стига бе, Тоши! Кайта те кам! Искам да спечеля, за да взема парички и да си направя хубаво мини имотче в Априлци, в което ще се напивам по цял ден и ще разхождам из гората и ще събирам гъби. След това ще се излягам бавно на кушетката в градината, а около мен ще щъкат моите 2 сина. Страх и ужас ще ги кръстя. Страхотно! Атата. Нищо не правиш! Гоедо мръсно! Винаги ме харесва да съм шут. Като стане работа сериозна, аз се правя на тъп. Бам, маската, ай, чао. Камера! Екшън! Искам да си видя семето. Разбирате ли ме? Нещо, което е дар от Бога и всичко го имат. И аз го искам това нещо. Да направим дете, бе, просто и ясно. Але, бе, господин режисьор, але, бе, ще ти една олигофрена смачка ще ти. Екшън! Знаеш ли, че съм решил, за да докажа на хората вътре в къщата, да тръгнат се усъмняват в Тошко. Ще застана по време на вечеря, ще се надуя с 1 литър вода и ще се напиха там на место. Разбираш ли? Може да ти до туалетна? И защо ще го направя? Защото така спечеля по скайпти. Аз апек! Рик се ме зарякали, кея ме на брезои, кея ме на брезои, Рик се ме зарякали. Пак искам, пак!